Едно от най-неприятните усещания, които може да изпитаме като хора, е на смъртния си одър да разберем, че сме похабили живота си, че сме преследвали чужди цели, че сме гонили чужди мечти, че сме живяли чужд живот. Затова да не се случи това нещо и с теб, имам следното решение. Тактиката се казва да върнеш времето напред. Защо точно това заглавие съм избрал? Защото много често от свои клиенти чувам: ако мога да върна времето назад, щях да направя еди какво си. Ако можех да върна времето назад, щях да направя еди какво си. Не можеш да го върнеш назад, но можеш да го върнеш напред. Как става това? Представи си, че си на смъртния си одър или си на 20 години от сегашния момент. Погледни назад. Погледни в настоящето. За какво би съжалявал, ако не изпълниш тези 20 години? За какво би съжалявал на смъртния си одър, ако не реализираш? Помисли над тези въпроси, но не го прави отгоре. Помисли дълбоко. За какво наистина би съжалявал на края на живота си? Защото все още имаш време да промениш своите решения. Все още имаш време да вземеш решенията, които ще ти донесат спокойствие и щастие, когато дойде крайният ти час. Не да съжаляваш, а да си усмихнеш и да си кажеш: може да не направих всичко правилно, но живях своя живот. Направих го както аз смятах за добре. Това е което исках да ви кажа днес. Така го усещам, така го правя. Благодаря ви за вниманието. Всичко добро и успешен ден!